Аз съм Мишо, а това е новия епизод на шоуто новините тази седмица, което не е точно шоу, а видео за интересните неща от новините. Днес ще говоря за събитията от пловдивското село Катуница. Ако не сте следили темата, накратко ето какво се е случило. Във въпросното село има две враждуващи фамилии. Член на фамилията на цар Кирил бива член на другата фамилия и това се оказва капката, която прелива чашата на търпението на местните хора. Следват размирици, по време на които загива още един младеж, като към момента положението в селото е спокойно, доколкото е възможно. Вчера бяха организирани протести из големите градове на страната. Добър репортаж от протеста в София може да видите на сайта newsclub.bg, линкът е под видеото. Ето го и моят коментар по случая. Фактът, че става въпрос за циганска фамилия, определено има значение и да се отрича, че има повсеместна ненавист към въпросния етнос, би било глупо. Мисля си обаче, че дори да не бяха цигани, мутренското им поведение пак щеше да е нетърпимо за хората. Тоест, етносът тук не е главното, а фактът, че много дълго време не са били предприемани мерки от страна на властта. Аз съм леко раздвоен какво точно да си мисля по въпроса. От една страна, такива неща са рядко случайни, когато остава толкова малко време до избори. Абсолютно всички партии имат изгода от такова събитие. Тези, които в момента са на власт, са в ролята на умиротворители, а тези, които искат да се домогнат до властта, се явяват в ролята на спасители. Просто е прекалено удобно, за да не се усъмни човек. От друга страна, подобни случаи са ставали катализатор на народния гняв, например в Великобритания и Гърция. Така че възможността това да е просто една лавина от причини и естествените им последствия не е изключена. А както видяхме през последните месеци в Англия и Гърция, какъвто и да е повода, причините присъстват от достатъчно дълго време, за да бъде потушено недоволството ей така за един ден. Това не беше всичко, което ме интересуваше от днес, но в светлината на тези събития не смятам за уместно да говоря за нещо друго. Днес за 19 часа е насрочен втори протест. Ако се случи нещо значително, ще направя още едно видео утре, а ако не, ще се видим по график в сряда.